Всички, които ме гледате, аз съм Тези БГ и това е Озунка БГ. Това е втори епизод на Minecraft Mega Survival С Озунка БГ. Ей. Да, не сме заедно, аз такива овце намерих 30. Добре, запази ми тези 4 айрон, където ги телиме. Колко години искаме? Колко? 5 сиво и 2 бяло. Ти сериозно ли, бат? Какво? Заваля? Заваля. Не спри. Го. Дишай. Трябва да събера малко вълна. Също малко вълна. Сивата там нещо. Аз се прибрах. Знаеш? 4 айрон, къде са? А тук има 3 айрон. Това се за кофата. Я направи една кофа. Яков, ей сега. Я тури някъде. Сложих... аз вече съм 5 лева точно. Точно 5 лева. Тук има бахти капризните овце, бат. Ей! Така. Сложих така 2 кола. Не стрелят, бате! Сигурен съм, че изстреля само все пак. Ти нямаш ли кофа? Задърка па. Нямаш ли кофа? Не. Ето, направих. Сега ми дай 4 айрон. Тук си печка. Добре. Ето ти... сори. Ето ти... кофта. Ама си. Ние ще правим такова градинка, нали? Аз си мислих тук да правим градинката. Ама трябва да е светло, затова горе на тавана ще сложим стъкла. Нали? Да, може. Окей. Ей, спри клипа! И ето сега се връщаме. Така, върнахме се. Да. Една вълна ми трябва да си върнаме. Ти направи първо легло, а не знамена. Аз направих 2. Ми служи ги някъде. Къде? Не знам. И още едно тук. Ти спиш? Тук. Там. Тук. Добре, аз ще Добре, аз тук. Какво? Докато спиш, може да си чатиш. Да. Добре, айде, аз тук ще легна. Не, аз съм тук. Ти сами каза. Бегай. Ти бе. Изпрати ли? Да. Хензах ли? Ей, майма! Какво ти ста? Добре, тук ще спа. Какво ще ти направиш? Това, не заспомних. Аз вече ти го прати. Леглото... Добре, дай да го сложим тук. Ето така. Или искаш ли не така? Виж, до тук. Не знам, леглото прави след. Окей. Легнеш. Теди? Какво? Приятели ли сме? Да. Кипица. Да. Това изглежда яко цвет. Защото е лилав.
Значи какво ли лави? Значи на Лилави стъкла ли? Да. Ти колко взе цветя? Нека да го обработим, стъклата се слагат, така че за едно цвете става 8. Така че колко е 3 по 8? 24. Не малко, не много, нали? Добре, какво само се чупи? Вижте! Това защото... не знам как. Бънах се. Влезнах вътре в стаята. Виж! Оправих се. Човек, камъка ще се счупи. А, не се. Човек, страх ме. Човек, има някой в къщата. Знаеш ли, аз тъкмо... Добре. Човека, аз ли тъкмо исках, значи, да влезна вътре да видя какво вътре в стаята, където се чупеше, и ми бъгна. Ами, тъкмо влиза в тази, в стаята и ми бъгна. Ами, идвам. Чакай да почна да се правят стъклата, защото аз... Виж, точно ето това тук. Точно ето това. Аз не събрах много пясък. Къде си ти? Влизай. Може ли? Какво? Да, влизай. Виж, точно ето тук започна да ми... Маги, виж как. Виж. Ето така. Какво? Добре, къде има пясък? Добре, можеш ли да ме тепешнеш после към тебе? Добре. Аз ще ти кажа кога. Аз колко... Ти колко взе? Пясък. 10. И аз колко да взема? 20. Окей. 20. Сега. Ата! Има скелет. Някъде наблизо, не знам къде е, но стрелата беше точно до мене. Ето те! Аз пък ето те. Ето го. Чакай, страх ма. Ще се степешнеш ли към мене да го убиеш? Заваля. Така ли? На мене, като гледам и на мене. Той на мене не лази. Малко. Ти... На тебе как ти лага? Като чупаш и блокчета ли? Гледате и... Какво? Не спира да ми лаги. Не искам да ти покажа една игра. Я вижте колко време. 8 Точно 9 минути. Я си ги пречи да стане този сезон. Ами човек, ние какво направихме? Спрям да излизам този сезон. Трябва да има малко епизоди все пак. Да, 9 минути. Добре, се само тук да си да... Аз ти кажа, ти няма да ти. Добре, само си довърши пясъка. Значи имам... Искам да ми пратиш една игра. Унази ли? Да. А ти веднага ли започваш от тази къща? Не, ти се правиш. Окей, аз излизам. Окей. Аз тук взех 20 дърво, влизам в къщата и аз излизам. Аз пък 20 дърво, 20... И това беше за клипа. И чао!